Добро утро. Данните от епидемиологичната обстановка в страната за деня, за денонощието, т.е. са изследвани 1397 проби. Достигнат е броя на тестуванията 54328 или 7761 изследвани лица на 1 милион от населението. Установени са 54 нови случаи на коронавирусна инфекция. От тях 20 в болница и са разпределени в 10 области. Общия брой на лабораторно потвърдените случаи на коронавирусна инфекция в страната е 1865. Новите случаи са разпределени, както следва. В София 28, от тях 10 приети в столични лечебни заведения и 18 амбулаторни. Ямбол 9, Плевен 4, Пазарджик и Благоевград 3, Варна, Сливен по 2 нови случая и Пловдив, Силистра и Стара Загора съответно по 1. 5 нови случая на деца между 7 и 18 години в Плевен 2, София 1 и Благоевград и Пазарджик също по 1. Нови случаи на заразен медицински персонал с коронавирус 9, от тях лекари 5, един фелшер и един кинезитерапевт. Разпределени са 8 от тези случаи в столични лечебни заведения и един случай в Ямбол. Излекувани 401 случая към момента с нови 17. ВМА 1, от амбулаторните под наблюдение, подадени от РЗИ и София 12, Сливен 2, Бургас и Кърджали по един нов случай. Имаме една много добра новина. За последните 24 часа нямаме констатиран смъртен случай на човек с потвърдена коронавирусна инфекция. Към момента 355 са пациентите, които са настанени в лечебни заведения в страната. От тях 43 са в интензивни отделения. В международен аспект епидемиологичната обстановка показва констатирани случаи до момента около 3 милиона и 900 хиляди, като увеличението за последното денонощие е с 96 262. Смъртните случаи съответно са нараснали с 5589 и са достигнали 270 720 смъртни случая. Основен дял в новооткритите случаи е в седължина Съединените американски щати с 29531 нови случая, Русия 11231 и Великобритания с 5614 нови случаи. Наблюдаваме с интереси ситуацията в страните от Южното полукълбо, тъй като те навлизат в някои от тях в есенно-зимния сезон. Увлечена с дневна заболеваемост в Бразилия съответно с 9082 случая и в Индия с 3364. На Балканите Турция приблизително около 2000 нови случая, Румъния 392, в средата са Босна и Сърбия, съответно Босна с 40 нови случая, Сърбия с 57 и Албания и Хърватия съответно 10 и 6 нови случая. Продължаваме активно да следим всички научни съобщения по отношение на клиничните проучвания за нови медикаменти. Вчера бе поредното ни участие на представители от Военно-медицинска академия в видеоконферентни семинари и конференции. На този етап все още няма категорични доказателства за ефективността на даден лекарствен продукт. Така или иначе, в обявената стратегия от редица държави за възстановяване на обществено-икономическия живот под контрол или на първо място безопасност,
продължават основните акценти да бъдат за физическата дистанция и за спазване на хигиенните изисквания. Благодаря ви.